Брачетка, код дължим сега да плащаме? Момент, 10 лева. А как 10 лева? Крадец, ти мене на бъгла ли ще правиш? Мъсник? Мак те, бе, виж колко покара тук, Този апарат ти да не си включа на нощна тарифа, аптал. Кой ти е, кой никой са аптал? Чакай, на ти 10 лева. Дай 10 лева. Шаран, на! Да се задавиш да... Дай, мах тук. Аз ще ти върна на тебе, да знаеш, така да знаеш. Ще ти върна на тебе, мръсник. Айде, да знаеш, когато си имаш работа. Леко, леко. Гьотверен. Абе, аз на кой говоря тук? На кой говоря? Ей, пишек, на тебе ще ти пущам аз. Бабач, дебел, ку! Гьотверен. Ще ми набутваш, 10 лева, ще видиш, ти не знаеш кой си имаш работа, бе. Селян такъв. На морето дупка, чак на къде и черно море, ангела би. Чека! Колко ще ми вземеш, ако ти караш мене до автогарта? 10 лева. Ама, 10 лева. А ако ти дам 100 марки, една свирка ще направиш ли, а? Ей, мангал, майка ти, елерат, ти мене за къв ме имаш, бе, а? Ще те стукам, ей! Ти пък глата ти на къде, мангал? Кой стука? Брачетка, колко ще ми вземеш до автогарта да ми караш, а? 10 кинта. А ако ти дам, брачетка, 100 марки, една свирка ще ми направиш ли? Къв си ти, бе? Рон нещастен, бедерас нещастен, махай до тука. Сега ще го бия. 100 марки, кога си направиш ти, бе? О, брачетка, как е? Чекни тук, вратачка. Ако ти дам 100 марки, ще ми караш на автогарта, а? Как няма, бе? За 100 марки на луната ще да караме. Черно море, ангела би.